Здравейте, хора! Връщам се обратно с видеята. Отне ми доста време, но се връщам. В това видео ще играем 2 в 2-та. Ако ще чуете защо не е едно в едното, защото ще бъда размазан там. През това време, което няма се кефи ли ви лятото? Ако не ви кефи, сега ще ви кефи. Смених доста. Имам нов монитор, нов контролер и PowerSlink вече не е PowerSlink, а YouTube Power FN. И вече играе Fortnite, не е кликнал. Ross. Go, just go. Или пък, аре ви да чувате малко. Ето сега мисля, че вие чувате. Ако не чувате, защото съм намалил звука. Вирашно да ми е тихичко. Абе, я си бъдно. Ако не се представя добре, е защото в момента няма много място. Бързо, няма се ли ду? Дудото му лесно. Не е лесно. Благодаря ви за стената. Добро. Дай ми стената си. Fortleskin ISO. Не говори, като си преговори. Мерси. О, явно са французи. Дерген. И нещо няма идея. Маши. Някъде. Маши. Трябва да помогна. Те какво ще пишат, бе? Аро. Ево ви. Благодаря за стената ти. The Ruiz, я се 1v1. Окей. Моя си бойт. Бум, бум, бум. Хора, ако това видео ви хареса, моля ви абонирайте се, много ще ни помогнете.
Няма да изкарам пари, ама те съм много щастлив. Той изглежда като света, само че не е. Стеничка, хубава стеничка. Аро. Пум. Yeah, boy. Hello. Вие са французи, няма да разберат. Reprenda aí. Brr. Terra raiz. Какво е означава? Ако някой случайно разбира френски, кажете ми какво да хели говорят. Така ти просто запомня със своите. Всеки живот му зависи. Той зависи. Ало. Как те само мое? Я копис. Пейте. Бой! Като всеки път. Победа! Вижте ме колко съм добър на двете. И ако това видео ви харесало, пак казвам, абонирайте се, моля. Много ще ме зарадва. Хайде, имайте прекрасен ден.